А ето, че вече тук започваме с първия пистол рунд на втория мап. Предстои да разберем дали Плискинс ще успеят да дадат някакъв отпор, да си вземат поне един мап, за да форснат и да наблюдаваме най-накрая третия мап, Decider Inferno, който днеска така и така не сме го наблюдали, а минахме почти през всички карти, деца вика. Предстои да разберем. Тук виждаме Матрикса, натиска той по рампата за бомба. Там обаче Попов го очаква. О, Попов не го очакваше. Матрикс веднага му откъса главата. Тук още един твой хубав динк от страна на Матрикса. Довършва после той Патрик. През това време Сноу там се опитва да кросне. Матрикс продължава да се бие. Трето убийство на него са бара. Той излачи от Сноу. Успява да намери най- с USP на единица на Чойв. И остава тук сам Стефан с това USP. Едно в 5, извинете. Въпросът е сега тук, Стефан. Какво ще направи? Да ще не успее да намери някое друго убийство? Или... Предстои да разберем тук, сбива се Стефан, намира първия хедшот тук на Робин. Още четирима оставят, обаче Матрикса просто решава, че трябва да приключи всичко. Един бърз код кил за него. И първият рунд отива в полза на Плискинс. А сега тук директно наблюдаваме и баят на Плискинс, който е 2 маг 10 UMP в ръцете на Долу и 2 калашника. Сега предстои да видим дали Чето Данцер обаче успя да се вземат рунда. Стакнали са тук към B-бомбсайт. Злачо и Чойф се прегръщат там от заден сайта. Дето се вика, няма нищо по-силно от мъжката любов. През това време Роби тук успява да се промъкне на бомбата и да заложи това C. Така че вече Дзвер се усеща какво се случва. Обаче явно доста бавно ще подходят от тази ситуация Дзвер. Все още очакват може би някой от Плискинс да ги натисне и да успеят да го овърнат числено и да му вземат оръжието. Ето сега обаче тук Матрикс е готов. Ще прескочи ли той капа? Не, Роби успява да види заглушителите тук. Изскачат момчета от Плискинс. Тежки трейдове се получават тук. Остава сам Чойф накрая, последен жив играч. С една маг десятка. Няма да успее да оцеля, обаче Додо ще го довърши. И това ще бъде втория рунд за Плискинс. Нещата никак не са леки в това начало за отбора на Дзвер, обаче ето че най-накрая ще могат да се позволят да направят първия си гънрунд и сега тук ще видим 4 МК 1 ОГ в ръцете на Златио и битката продължава. Тук за отбора на Дзвер, Попов и Чойф намират по едно бързо убийство тук на Жеко и Матрикса. Робин обаче веднага там успява да рефрагне поне един от двамата, така че Чойф пада жертва. И тук бомбата е заложена на B-бомб сайта. Стефан през това време успява да намери едно убийство тук на Сноу. Додо показва агресивен. Успява обаче за съжаление да убие само един. На това е Патрик. Стефан с второ убийство на момента. Остава сам Робин, който трябва в момента да се бори и да успее да кучне. Или поне се надяваме да успее да кучне. Но в три ситуация тук. Мисля, че Стефан успя да го спотне. Да, така и безпогрешен е Стефан в тази ситуация. Трето убийство за него. А ето че и Дзвер взимат своя първи рунд. Много интересно се търкаляш този смок. Но с колкото виждаме достатъчно промичата от близки да се позволят още един байрунд. Даже директно го правят, въобще не се замислят. Въпросът е Сноу, дали ще реши да вземе АВП? Не. И той решава да инвестира в калашник. Така че не даваме 5 калашник тук отново от страна на Плискинс. От изигранца тук успява да конехне към Матрикса, обаче за съжаление само 15 демидж успява да му направи. Сега тук Стефан ще си попне още един флаш преди да покаже той. Още една граната бива фърлен от Патрик. Въобще никакъв демидж, обаче за сметка на това пък Додо бива много тежко спрен през стената от Патрик. Стефан ще го довърши. И тук момчета от Звер намират първия кил за този четвърти рунд. През това време виждаме тук Чой ще фърли един смок.
Ето го тук Злачо, сега ще покаже зад сандбакса и директно ще намеря едно лесно убийство с това алген на Матрикса. Ще сега да разберем как се развият нещата. 5-3 ситуация тук. Бомбата ротира. Ние очакваме да разберем след 3 мегача от Плискинс какво ще успеят да направят. Пирали са те тук пред стълбите в пита. Всеки момент ще натиснат, Чой вади флашката. Въпросът е дали Патрик тук ще покаже с него. Няма да агресират просто. Явно чакат момчета отвърта последно през това време. Патрик там успява да намери веднага. Робин Сноу обаче рефрагва. Патрик Сноу продължава тук да се бие, намира и Чой в тази ситуация. Обаче вече малко твърде късно. Попов успява да намери Сноу в гръб. Бомбата сега се пак ще бъде заложена от Джекова смолка. Така че все пак в тази ситуация отново Плискинс успяват да влядат на сайта, да намерят две убийства и да заложат това C. Все пак резултата в крайна сметка ще бъде изравнен, 2 на 2 ще стане. Ние продължаваме с петия рунд тук между двата отбора. И драмата да разберем кои от тези два отбора ще се изправи след малко срещу Headshot BG в финала на първия плейоф за днес. А именно без такъв формата. Тук обаче Злачил безпощаден спрея, той с алгето намира веднага Жеко Стефа, също така успява да се справи с Додо. И тук две бързи убийства за отбора на Звер. По-главно започват вече те играят мечетата от Плискинс, нямат контроли над Цето. Сега тук Робинка Чили Чучичов се върна обратно на сайта, ще се опита да го завърти. Право тук в тази ситуация Робин успя да намери едно убийство, също така и Матрикса успя да елиминира. Мисля, че Попов, да, точно така. А сега обаче тук става ротацията през това време. Патрик ще да пикне горе Матрикса с още едно убийство, второ кил за него. Имате ли ходи да добавят за хакове? Принципно имаме, да. Има си и античит, който трябва по-добре вляза да играят в сервера. Злачо и Стефан тук с по едно убийство. Стефан намира и трети кил за този рунд. Сега ще се дефюзне и Цето. Най-накрая звери се посъвземат малко. Античита не е на едно. Мало потвърдя даже, ако скаш. Чакай. Съмнявам се, че тия 10 човека в момента, които играят брат от тях, всичките ползват интернета най-едно, разбираш? Просто е така, Николчев, много ма съмнява, брат, че всичките ползват интернета най-едно. Както и де, ние продължаваме с 6-я рунд тук между двата отбора. Аз много веднага тук ще меря една бърза единица на Златио. И продължава тук с агресията момчета от Плискинс, а сега тук Жеко даже ще успее да тагне и Патрик. Продължава тук Жеко с агресията да успява да се справи с Стефан, въпреки че остава само на две кръв. Просто сега Патрик с това ВП, какво ще успее да направи? А през това време тук момчета от Плискинс се прегрупирали и директно се върнали към Б-бомбата. Там обаче ги чака само един играч, това е Чойф с това ВП. Този дъбъл обсерап обаче май този рут няма да сработи за отбора на Звер. Чойф сега тук успява да спотне момчета от Плискинс, намира първото убийство. Дали ще успея да мери вторики от нея и стърва и стърва слава пет, веднага бива наказан от Робин с тази маг десятка. Сега по-моему ще бъде заложена в F4 тех ситуация тук за отбора на Звер, само Попов и Патрик. Попов за пореден път тук успява да мине в гръб. Жеко тук с един много хубав изстрел с Дигъл успява да се прави с Патрик. И тук става сам самичък Попов, който решава, че трябва да запази тази емка.
За попито не знаем дали е чисто, е така, баедро момче, доста са поти през лятото. Съмнително ми говориш. Както и да ние продължаваме тук, 3 на 3 вече е резултата, успяха Плискинс да изравнят. А ние тук продължаваме с този доста така интересен втори мап Vertigo. И един доста просто така развиващ се рун за момента. Боран Зверов пак успя да намира две бързи убийства в началото. Кой бъде ще има момчето, бе, брат? Сега говорихте глупости. Все пак тук остават само Сноу и Жеко, след важен играч на Плискинс. Патрик тук веднага наказва Сноу. И в тази ситуация Жеко става сам самичък на 75 кръв с АВП-то. Не знам какво повече мога да прави Жеко в тази ситуация. Едно в 5 с този снайпер, се пак ще се опита да играе явно. Оо, директно тук обаче успяхме най-накрая да видим този нож от Чойф. И Джеко тук беше заклан в тази ситуация. Ами, момчета, мога да кажа, че много се радвам, че ни кочи в нашия чат, за да ни разкрие тайните за българския Counter-Strike. Той е като нашия Слави от The Clashers, само че не е наживо, а в чата. Както и да е, ние продължаваме тук с 8-я рунд. А до момента Звер успява да намерят първото убийство, Роби пада жертва. Предстои да разберем как се развие този рунд. Много прекалено бавно според мен играят и двата отбора. Обикновено всички карти, които съм гледал до момента на Vertigo от, нали... Сега не мога да сравнявам, нали, тиер 1, тиер 2, тиер 3 отбори с нашите беги отбори, защото обаче всички играят малко по-бързо темпо, но както и да е. Сега тук Жеко ще е малко по-агресивен към Ато, намира един кил веднага там на Попов, обмазах се там, ще се прави той с Стефан. През това време Чойф там фаща с много неподготвен Матрикс, обаче успява веднага да го рефрагне. 2 в 3 ретейк ситуация тук за отбора на Звер. Тук просто Жеко без никакви проблеми намира и този кино. Лацио Патрик все пак намира Додо. Патрик сега тук бие се той с Жеко, обаче не може да конекне изтрите. Жеко тук без никакви проблеми ще клъчне този рунд. И благодаря на това Плискинс отново ще успеят да дадат резултата от 4 на 4. Да откраднем ли голфа и на този Слави? Аз не знам дали този Слави кара голфа, но ако имате желание, вървете и го откраднете. По никакъв начин аз не искам да бъда замесен в ако нещо такова се случи. Ние продължаваме тук да наблюдаваме тази интересна втора карта между отборите на Звери Плискинс. Сега тук обаче Матрикс е много добре успява тук да отреагира. Патрик му пиква отгоре от рампата. Казах, ако искате го откраднат, аз не мога да кажа на един човек, да, иди го да прави. Това си е желание на човек, който иска да извърши. Нито подкамвам някой да извърши престъпление, за което може да бъде съден, нито нищо. Така че ще помоля да спреш да ми въртиш думите. Не, по никакъв начин не съм го подканил. И аз не съм служител на едно, само да се уточним. Както и да е, матча продължава. 2 в 5 ситуация тук, Чойф и Стефан също целият отбор на Плискинс, обаче тук право на Стефан успява да намери на убийство, Чойф също така фаща и Матрикса.
Вие две ситуации тук успяват малко ли много Чойф и Стефан да обърнат нещата. Роби сега тук ще фане Чойф неподготвен на този пик. И остава само Стефан да кучва. Стефан няма да успее да направи клъча. Роби без никакъв проблем ще си го елиминира. Как кастваш дори на едно, като служител на едно? Не си задължен да си служител на едно, за да кастваш? What the fuck, брат? Младо хек? Фриланс? Има такава дума. Както е, ние продължаваме тук с 10-я рунд. Може да видите колко интересно са накачули всичките играчи на Звер. За съжаление обаче единия падна, не е проблем, по-по ще го качи отново горе. Всичко е точно, обаче тук за първи път ще наблюдаваме отвора на Звер на Екорун, само обгрените пистолети, а именно 2.5-250 е един Дигъл. Жеко обаче тук успява да намери това първо убийство на Патрик. Видим Жеко сега тук да ще успява да се прави с Злати обаче. Битката продължава. Все пак Плискинс гледат сега да затворят и този рун в тяхна полза. Сноу през това време тук ще намери хедшота на Чойф. Жеко тук обаче ще да пиква етапа. Ето сега чакат да стъпките на Попов, който решава да го набие. Има три патрона останали в калашника. Жеко тапва, обаче не може да намери главата на Златио. Вади глъка, бърства, сменя отново на автоматик. Продължава тази битка. Най-накрая всичко приключва. Жеко е победителя. Успя тук Жеко да надалее. Все пак Сноу в крайна сметка ще хване Стефан в сит спона и също така него ще бъде, и той ще бъде довършен. А Плискин ще вземат своя 6-ти рунд. Ето че отново отбора на зверието също преди се позволи да направят още един бай рунд. Виждаме веднага, не губят никакво време. Даже Чойф тук успя да спотне с ново този път. Чойф е човек, който успя да се справи с ново, директно го лимира. Бомбата също така е там дропната долу. Тук вече развиваме и конспирация. Не мога, не издържам на този чат тази вечер. Злати през това реч намери матрица теория за конспирацията, развива битие в чата. Какво се случва, братко? Това да не е някакъв мега голям кейс, където го развивате за Чойф, че е сърбин, но както и да е, Патрик тук ще се справи с Робин. Попочне намери Жеко и остава тук самичък долу, който дори няма бомбата в себе си, обаче лърква. Все пак тук долу ще успее да намери поне едно убийство на Стефан до момента. Сега тук долу ще бъде изненадан, а не всъщност долу тук без никакви проблеми успя да линира и Попов, а Патрик застанал горе между врата на асансьора, просто си го изчака и без никакви проблеми успя да се справи с него. Ние продължаваме вече с 12-я рунд. Конспирациите са тежки. Тежки конспирации в чата. Какво беше? Ако говориш за зона 51, идват да взимат. Те, че внимайте в чата. Матрикса сега тук ще успее да намери Стефан с един бърз стелс калашника. Пада той веднага. Продължават натиска от страна на Плискинс към асайта. Този молотов май не беше много така премерен добре. Все пак тук Роби ще успее той да намери едно убийство. Попов плащан продължава да се бие. Попов сега ще бъде заложен. Ето го и Патри, който се качва отгоре на кашоните. Обаче само за съжаление едно убийство успява да намери, след което снова веднага го рефрагва. Бомбата е заложена. Попов и Чойф 2-3 ситуация. С една реална възможност тук да направя този ретейк. Флашка Попов всъщност... Да, Попов се мъчи да флашне. Чойф искаше да кросне. Беше фанат във въздуха. Остава сам самичък Попов. Няма какво направи повече в тази ситуация и просто решава да сейвне. Това като цяло изглежда, че ще бъде и седмия рунд за отбора на Плискинс.
Да, тук за първи път ще наблюдаваме отбора на Звер, на Еко, само този път Попов ще си играе с Фамаса. Няма явно да видим някакви апгрейдни пистолети около него, само да, също има само един пистолет, който е апгрейд. Това е Стефан, който се е купил Дигъл. Не, за съжаление, на момента Старка в турнир нямаме. Да уточня. О, тук обаче Жеко чу тежко през стъпките. Ориентира се малко ли много какво се случва. Сега тук Матрикса фърля смоковете и постепенно тук Близкин се подготвят сета път, за мога да се пробват да не са по рамката към бомбата. Тук обаче биват натиснати момчета от Близкин. Спреват Матрикса и Додо успя да намерят бързи три убийства. Тук Стефан през това време успя само да върне един кил и то точно на Додо. Остават отново само Злато и Попов. Попов все още има този фамаз в ръцете си. Така че тук може той да потърси да направи някакви щити с него. Не, веднага тук Матрикса ще го намери. Матрикса успява да се бори след това излачи, който при това успя да елиминира Жеко. Така че клод кил за Матрикса и 8-ми рунд за отбора на Близкинс. Ние продължаваме тук с поредния байрон от страна отбора на Звер. 3 емки, 2 алгета, а Жеко тук агресивен по мидала, бива наказан доста лошо от Попов. Ето ги гранатите, които валят. Сега тук Додо ще вземе цето той. И веднага се насочва към Бебом сайта, където вече нагоре подпита са успели да излязат почти двама от играчите на Плискин, са именно точно Робин и Сноу. Робин през това време тази ще намери човек на Бесайта. А тук става сам Попов, който успява да спотне къде се намира Сноу, директно успява да му отнесе главата с този калашник. Но все пак нацика продължава там, Попов продължава да се бие сам самичък на сайта. А ето вече, че Злачо се усети и започва той да ротира за по-мене своя съотборник. Попов все пак ще бъде отнесен от тази граната на Робин. А в тази ситуация Злачо просто чака някой да му пикне, за да може да намали бройката на Плискин само до двама. Матрикса сега тук на една много интересна позиция беше останал, той успя да изненада Патрик. Обаче все пак продължават момчета от Звер да се опитват да си ретейкнат сайта. През това време Роби ще намери още един кил тук на Златио зла, обаче Стефан там накрая решава да шатдауне Робин. Матрикса обаче отново ще приключи всичко и това ще бъде деветия рунд за Плискинс. Да, братле, това е полуфинала на първите плейофи. А сега тук много агресивни са момчетата от Звер, директно падат долу, Попов спрева с това UMP, намира две бързи убийства, вече тук момчетата от Звер имат и контрол над бомбата. Така че сега да им държи апгрейдът, обаче присяга се Злати, успява да вземе той този калашник. Тук Робин малко не успява да си вкара граната, както трябва да сноза сметка на това, поема малко демидж. През това време Чоев тук успява да ги лъркне и в гръб с тази UMP, девятка успява да ремира той Робин. Остават само Сноу и Жеко, последните два живи играчи тук за отбора на Близкинс. Обаче Сноу тук успява да намери главата на Чоев. През това време Жеко явно ще се мъчи да ги върти. Жеко тук спрева, обаче малко не му достигна на Патрик да успее да елиминира Жеко, което става само на 17 кръв. И Попов отново тук, това не го видяхме. Злачо все пак качен отгоре на мотокара на кашона ще приключи този рунд в полза на своя отбор, така че Звер все пак ще успее да вземат своя 6-ти рунд. Резултатът ще бъде 9 на 6 в полза на Плискинс, а сега вече ще разберем дали тук отбора на Звер ще успеят да обърнат нещата или ще наблюдаваме третата карта Инферно. Ето вече, че започваме с втория пистолет между отборите на Звер и Плискинс. Доста бързи и агресивни тук отбора на Звер помидал Жеко и Матрикса с панол убийство. Стефан за момента върши само Матрикса. Стефан успява да намери и Жеко. Продължават с агресията, обаче момичетата от Звер за момента не спират с натиска тук. Решават обаче, че трябва да отидат да играят за А-бомба, като че ли. През това време Стефан тук намеря трети хедшот. Бива замерен леко тази играта на Додо. През това време Стефан намира Злачо. Стефан обаче успява да намери четвърти кил до момента. И това поставя Сноу сам самичък, едно от две клъч ситуация. Стефан все още жив на 13 кръв. Не се дава без бой това момче.
много основ тук, много добре успя да си завърти и да намери едно убийство на Попов. Сега обаче тук Стефан го чува, ще успее ли Стефан обаче да направи ейца. Браво тук на Стефан, собственоръчно извади рунда на своя отбор. Наистина писто рунда за него. Добро начало на втория халф за Стефан, поне 9 на 7 резултат. Веднага тук Зверин губят никакво време, три галил, един калашник, магри сядка за Попов и веднага се насочват към рампата. Тук Злачи веднага започва да гледа горе врате случайно, може би някой от Плискинс не иска да не скочи отгоре. Оу, Попов тук обаче с тази магри сядка намира с ново, пообръща се там. Даже наблюдаваме Робин за малко как параш от картата, а ние продължаваме с този рунд. Стават вече само Долу и Жеко, след това живи играч тук за отбора на Плискинс. Патрик през това време намира и Жеко. Ето даже да направо Патрик решава да приключи всичко, намира и третия кил за този рунд на Долу. И Зверът успява да вземат своя 8-ми рунд. Сега обаче ще разберем дали Плискинс ще успеят тук в тази ситуация да удължат момчетата отбора на Зверът, след като вече има част преди си позволят първия сериозен бай рунд от тяхна страна. Патрик продължава да ръказа с този галил, там намира Жеко Попов, така с главата на Долу. Патрик с още на убийство с галила намира и Матрикса, продължава Патрик тук с тази агресия, ще смени галила най-накрая за МК. Тук просто явно бомбата сега ще бъде взета най-накрая от Патрик и веднага се отива да се насочва той към Ато, за да заложат. През това време на Робин успява да намери Попов, обаче Стефан там на лърка успява да фане с много неподготвен. И сега да видим тук Стефан знае къде се намира Робин, последния жив играч тук от Плискинс и без никакви проблеми той ще успее да го елиминира. Така че отборен Звер най-накрая успява да догонят Плискинс в резултата и да го изравнят 9 на 9. Ти си прав, братле. Матрикса не си не от матрицата, човек. Той направо сирага един кабел отзади в главата и се пренася в другата реалност, братле. Връзва се към различните сървъри. Но обаче тук обаче Стефан беше изтървал Долу. Жеко с този дигъл да ще може да направи някой интересен one-tap. Не, за съжаление, само успява да тагне леко Стефан, който остава на 81 кръв. Оу, Стефан обаче тук успява да фане Долу, който кросваше обратно през дървената плоскост. И все пак пуша тук към Асайд продължава. Никой обаче не може да види къде се качил Матрикса, поне до последно. Матрикса намира едно убийство. През това време обаче тук Златио и Попов също така успява да намерят по един бърз хил. И остава тук сам самичък отново Робин, който тук ще беше спотнат от Златио, обаче Златио че малко не може да му отреагира. Резултата вече е 10 на 9. Успяха момчета от Зверът се посъземат и да се върнат тук на техния тесайт на Вертиго. Въпросът е да ще успеят да продължат да дигат така темпото. Отново байрунд за отбора на Плискинс. Тук виждаме 3 емки през това време, докато казах Юра, ще има човек директно успява да отнесе Матрикса. Така че вече са минус 1 още в началото на рунда. Веднага видяхме тук Матрикса изисква полза и дисконектва. Вортекс ще бъде инишиейтнато. През това време Долу тук пиква, остава на две кръв и решава да се прибере обратно. Оу, браво тук обаче на Злати успява да фане Долу на ръба на смолка. И все пак 5-3 ситуация тук, все още момчета от Плискинс имат някакъв шанс да обърнат нещата. Да видим сега тук Злати да ще успее да направи нещо. Вижда той къде се намира Робин, директно успява да му даде един бърз хедшот. През това време Жеко все пак успява да вземе един фраг тук на Стефан. През това време Сноу тук до последности той на бе бомбата успява да намери там Патрик. Злати с поредния кил, третия момента за него намира Жеко.
Най-накрая обаче Сноу тук ще пикне и ще го шът дауне. Бомбата е заложена. Сноу се намира в една от две клъч ситуация с 2 ОГ. Има кит и само един флаш в себе си. Просто е тук дали ще успее да пикне както трябва. По-вече го очаква там, обаче през това време Чой ще го натисне през смолка в гръб, ще успее да го елиминира и това ще бъде 11-тия рун за отбора на Звер. Аз ти казах, просто нещо му се е извалил кабел отзаде от главата, вратле. Цап, отзаде карва кабел обратно в порта. Нали сещаш всичко точно, бата, и се връща от сервера. Е, гледай какво става, той даже вече е вътре. Тя връзката на нея от мъжицата е много бърза. Ние чакаме тук матча да бъде паузната от страната на отбора на Плискин. Плискинз. Не знам за какво се молят да скинем момчета, като има достатъчно скинове в тази ситуация, но те си знаят. Туту, ние продължаваме тук да чакаме да бъде премахната паузата. Please give skins. I give you skins, my brother. Всичко точно. Продължаваме да чекаме да бъде махната тази невероятна пауза от страна на момчетата. Всичко точно. Няма да е сериозен тук проблема на Матрикса. Он все още не може да бъде подведена играта. Видно, наистина явно Матрикс има някакъв проблем с интернета. Така че всеки един момент даже да. Аха, играта е подновена, всичко точно. Няма грижи. 21-я рун започва сега. Ще видим обаче тук Плискинс на Force Buy, 4 Deagle, Scout само за Dodo. И 4 малки армора в тяхна полза, само Джеко ще има кит. Сега ще видим две бързи гранати и още продължително на агресия тук от отбора на Звер по мидъл. Те продължават, обаче още не са свършили смоковете. Охо, Матрикса тук успява да намери главата на Патрик през смока с този дигъл. То са така точен изстрел успява да вкара той. Така че, мога кажем, че както много хора спаят в чата, че Матрикса си е пуснал Vertex, ето може би наистина го е пуснал. Знаете човек. Всички чантвате. Вакшот, Dodo сега тук обаче бъде стат на... А, бомбата, Dodo с един много хубав фикс, този скаут успява да намери главата на Попов. През това време Стефан тук успява да намери един втори кил, падат Джеко и Матрикса. Dodo все пак продължава там да се бие, успява той да елиминира Стефан. Злати обаче там през това време ще намери Роби. О, Злати тук с още едно бързо убийство и на Сноу. Човек през това време успява да ротира на време и да заложи бомбата. Остава сам самичък тук Dodo с този скаут. Едно-две кучествата за него на 22 кръв ще успее да намери само правилните изстрели тук. Пиква, стреля доста бързо и успява дори да конектни изстрел с скаута. И човек ще си го довърши 12-ти рунд за отбора на Звер. Ние продължаваме тук с 22-я рун, 3 рунда преди на момент са успели да натрупат отбора на Звер, да видим дали ще успеят
да я поддържат и да я увеличават, или пък най-накрая Плискин ще сложат край, защото виждаме, че отново са момчета от Плискин са забравят достатъчно преди да споделят поредния байрунд. Даже този път ще наблюдаваме долу с АВП в ръцете. Две емки тук за Робин и Жеко. И две алгета за Матрикса и Сноу. А тук просто Матрикса бива много тежко спренат през смолка от Патрик, който беше фъл флаш. Вече до момента тук рунда бива открит от отбора на Звер с това първо убийство тук на Матрикса. Играта продължава. Както и да е тук, Робин ще си ресмокне, валят тежките флашове, все пак отбора на Звер успява да влязат на бебом сайта. Там обаче Злачо скача, стреля, успява някъде да даде глава на Сноу. Обаче след което решава да продължава да пиква, Робин ще го накаже. И тук сега ще видим, че още се опита да заложи тази бомба. Прави го той Патрик, обаче там натиска, успява да намери един бърз кил на Жеко. Стефан през това време успява да убие Додо. Робин си рефрагва Патрик и Попов ще убие Робин с молотова, който беше хвърлен. И това ще бъде 13-я рунд за отбора на Звер. О, тук обаче долу беше натиснат, все пак успява да се измъкне 14 кръв, Жекото сдига, успява да даде глава на Поп, долу също така отвръща на удара с скаута и дава един бърз хедшот на Стефан. Битката тук продължава, Злачо на Лъркъл успява да хване Додо, неподготвен, да видим сега тук обаче Злачо ще успява да резира още на убийство, да прави го той през това време, Чойф тук лърква към Бебом сайта, успява да намери главата на Сноу, бомбата все още обаче не е взета. О, обаче ето го тук, Робин се връща с този 5-7 и с един бърз кил тук на Чойф продължава той да се бие, успява да тагне Патрик, през това време Жеко агресивен надолу, тича бързо по рампата, успява да намери Злачо, през това време Патрик успява да се справи с Робин. Просто обаче тук сега с Жеко дали ще му стигнат целичките да извади този рунд за Плискинс или пък Патрик, колкото виждам доста така, спокойно седи, чака момента, в който Чек ще му пикне. Ето го и този момент и Патрик е безпогрешен дъбъл кил за него и 14-ти рунд за отбора на Звер. Матча продължава само два рунда, дали от това отбора на Звер да успеят да затворят този lower bracket финал и да се пренесат към последния им матч за деня, където отново ще срещат срещу Headshot BG, обаче този път в Best of 5 формат, където Headshot BG ще имат една карта предина пред тях, обаче да видим дали Плискин ще успеят да се върнат сега в матча и да наблюдаваме този трети мап, Decider Inferno. Матрикса сега тук играе от зали за Тванбакса, успява веднага да откъсне главата на Патрик с тази емка. Това обаче тук ще видим Густ, показа там Матрикса, Стефан обаче успява веднага да го прагне през това време. Злачо през смолка стреля с 25-3 на Мира, Жеко успява също така да тагне и Робин, който стана 42 кръв. И все пак тук продължава да се бият момчета от Плискинс, не искат да се дават те без бой. 4 в 3 ситуация, Сноу вече тук завърта и очаква Стефан на близък ъгъл. Браво на Сноу, успява да се справи с него. Вече е 3 в 3. Отнете ман адвантича на отбора на Звер в тази ситуация. А доколкото виждам, постепенно тук човек се опитва да завърти. Прави го, той успява да намери до момента едно убийство на Сноу. През това време Попов влиза на сайта, успява да намери Роби, който се крише във ъгъла. И това ще позволи тук в тази ситуация Звер да си сложат бомбата безнаказани. Това поставя Додо в една така ситуация, където той или трябва да играе за този рунд, или трябва да запази АВП-то. Според мен Додо няма смисъл да рискува в тази ситуация. Ако той точно това реши да направи, да запази този снайпер. Така че в тази ситуация тук отбора на Звер успя да влязат на мап и матчпойнт. Резултатът е 15-9. Ние ще разберем дали в следващия рут Плискинс ще успеят да оцелеят или ще видим края на този матч. Ето го и кратно този заветен рунд.
И сега вече предстои да разберем дали драмата ще продължи или отбора на Звер ще приключат всичко тук и сега. Байопът, каквото могат момчета от Плискин с малкото пари, които разполагат, виждам, че успяха поне да вземат едно АОГ и всичко останало, един ФАМАС, всичко останало, СМГ-та, имат и ютилиц, което да работят само един кит и той е в ръцете на Робин. Долу в тази ситуация не знам защо поне не си купи голяма броня или си взе кит или малко повече ютилити, останаха му все пак 3400 в банката. Това са доста пари, които можеха да бъдат използвани за нещо. В тази ситуация тук веднага видяхме по един бърз трейд тук от двата отбора. Съответно човек беше елиминиран също така и Жеко. Обаче тук успява да накаже Робин веднага. Стефан ще се справи с Матракса. И малко ли много тук нещата вече изглеждат приключили за отбора на Плискинс. Бомба сега ще бъде заложена. Основно обаче тук все пак успява да се справи с Пов. Все още реални шансове за Плискин да оцелят. Стефан тук ще намери Сноу. Патрик ще откъсне главата надолу и всичко приключва 16 на 9.